Здравейте, приятели! Сега ще продължа темата за медийната библиотека и по-конкретно за възможностите за задаване на ваши къстъм изображения, които да виждате тук в Media Settings и съответно които да използвате за вашите публикации, както сметнете за необходимо. В момента виждате настройките, които направихме в предния урок, когато разгледахме плагина Regenerate Thumbnails. Нека сега обаче да направим следното. Първо, показвам ви статията, която е в OptiBG, именно заглавена Оразмеряване на WordPress миниатюри. Вече покрихме половината материал от нея, т.е. как се извършва оразмеряването. Сега обаче, нека да разгледаме втория въпрос, който покрива тематиката за къстъм изображения, които да използвате. Виждате, че има две стъпки. Едната е чрез редакция на някои WordPress файлове, която е препоръчена за потребители, които са с по-големи умения в областта на PHP. В случая ви предлагам да започнем директно с стъпка 2, която първо, че покрива възможностите на стъпка 1 и второ е подходяща за начинаещи потребители. Нуждаем се от плагина Simple Image Sizes, който съм отворил тук. Ето виждате как изглежда този плагин. Нека да видим автора му. Сега, преди да инсталираме този плагин, трябва да премахнем плагина Regenerate Thumbnails. Причината да направим това е, че новият плагин притежава функционалността на стария. Той също може да регенерира вече избраните размери за стари изображения, които могат да бъдат настроени спрямо новите параметри, които ще бъдат зададени чрез плагина. Затова деактивираме този плагин. Изтриваме го, за да не създава конфликти. И добавяме нов. Simple Image Sizes. Авторите съвпадат, инсталираме плагина. За разлика от Regenerate Thumbnails, този плагин има настройки. Те могат да бъдат достъпни и от Settings Media директно, където се намираме в момента. Какво виждаме до момента? Имаме Thumbnail, Medium и Large с настройките, които направихме преди малко. Но вече имаме допълнителни полета в това меню, в дашборда. Имаме Post Thumbnail Size, като може да зададем максимална ширина 825 пиксела, максимална височина 510 пиксела. Публично име Post Thumbnail, Cropping, yes, което означава, че ще имаме hard crop, т.е. изображението ще бъде изрязано с съотношението и размерите, които виждате тук, едно към едно. Имаме отметка Show in Post Insertion, което означава, че ще го виждаме в кутията с избраните WordPress изображения и ще мога да бъде вмъкнато в публикацията. По-точно кутията с размерите на избраното WordPress изображение. Можем и да изтрием този запис. От тук Add a New Size можем да добавим нов къстъм размер и Get PHP for Team. Това ви позволява да добавите кода, който ще ги бъде генериран на този плагин директно в Team Function файла, по-точно Functions.php файла. И ако това е полезно в случай, че прецените, че не желаете да тормозите базата данни на WordPress с допълнителни плагини, и искате да изтриете този плагин, той ще генерира кода, ще ви позволя да го поставите в Functions.php и когато след това изтриете този плагин, промените ще бъдат активни. Всъщност това, което ще направи този плагин, покрива стъпка 1. Този код, който тук обяснявам как трябва да въведете на ръка. Ето защо казвам, че стъпка 2 е подходяща за начинаещи потребители, защото спестява нуждата да правите всичко това. Нека сега да създадем един нов размер. Кликваме на този бутон тук.
Трябва да въведем някакво име, ще го кръстим така. Кликваме на Validate Image Size Name. Виждаме какви настройки можем да зададем. Първо, ширината. Нека тя да бъде 300. На височина 500. Публичното име на този размер. Оставям го да бъде Soft Crop, за да може да бъдат запазени съотношенията на оригиналното изображение. Поставям отметката на Show in Post Insertion и валидирам. С това вече имаме нов зададен размер, който трябва да бъде видим в кутията за избор на размери на изображение, когато вмъкваме публикация. Но не сме приключили. Трябва да регенерираме миниатюрите. Това, което казах преди малко. Ако Regenerate Thumbnails беше оставен активен, можеше да стигне до евентуален конфликт. Този плагин прави същото като Regenerate Thumbnails, с тази разлика, че дава информацията първо за широчината, второ за височината и след това за какъв кроп режим е зададен. Съответно, трябва да запазим тези промени, които направихме. В случая няма да регенерираме Thumbnails, ще запазим просто промените, Save Changes. С което виждаме, че Test Size, който зададохме преди малко, е запазен. Сега нека да направим една регенерация за всеки случай. Чудесно, изображенията са регенерирани. Сега да зададем един нов пост, в който ще вмъкнем едно изображение. И забележете, имаме Thumbnail, Medium, Large, Full Size и новият размер, който зададохме. Който е с тези размери, защото зададохме Soft Crop. Нека да го вмъкнем. Нека сега да направим един Hard Crop размер. Задавам името, валидирам, ще избера същите размери. Задавам какъв да бъде кропа. Виждате, че разполагате с много повече настройки от просто Yes настройките, като това може да акцентира къде точно да бъде направен кропа. Дали в горния ляв ъгъл, в центъра и в ляво, съответното изображението и така нататък. Виждате възможностите. В случая просто ще зададем един Yes, за да имаме някакъв hard crop. Отново давам на Show Post Insertion, валидирам, запазвам настройките. Регенерираме миниатюрите. Връщам се в тази публикация. Ще дам Leave Page. Add Media. Test Size, който зададохме преди малко, и Test Size Crop, който е с размерите 1:1, които зададохме след това за Hard Crop. Първо ще въведа този, за да видите разликата. Това е Soft Crop варианта и Hard Crop варианта. Виждате, че той реже нещата 1:1. Това би могло да бъде полезно за конкретен вид изображение, което знаете точно как трябва да бъде изрязано, но по принцип моята препоръка е да оставяте Soft Crop, който да се съобразява с параметрите на оригиналното изображение. Реално погледнато, вече сме готови. Остана само да затворим това, давам Leave Page и да ви демонстрирам ето тази функционалност. Get PHP for the team. Кликвам тук и ви казва какъв код трябва да добавите в Functions PHP.
запазвате тези неща в functions.php файла, който се намира ето тук в редактор на WordPress. С това този урок приключва. Вече знаете как може да задавате ваши къстъм размери за вмъкване на миниатюри във вашите публикации. До нови срещи, приятели!